Здравейте хора и добре дошли в Play Gamer TV. Аз съм Георги и днеска продължаваме с Bloodbunny. Както казах в миналия епизод, аз няма да снимам на едно ниво, сега съм на следващото. И сега ние трябва да убием We're sending you down to the other end of the state, 47. Sinistra. The target's a gangster by the name of Vinny Sinistra. He's in a witness protection. Трябва да вземем нещо, но интересното, дами и господа, е, че днеска ще използваме снайпера. Аз естествено съм си забравил пистолета и нека да видим за какво става въпрос. Long way down, traditional. Чакай. Long way down, някакъв китаец, пък японец, корец, няма значение. И правят този? What? Не моля му спра тока. Yes. И не са бързо ще си вземем снайпера. Господи, той не слонял да има ток. Тук кой има? А това са полицайите, фак. Тук кой има? Тук има някакви доналти, дали можем да ги отровим, да ги сложим? Някакъв помня. Чакай. Да видим това. Корки така. Глома Корки. Здрасти Корки, как си? Аз да му спра тока май не беше много добра идея. Да му е гадно. Да, едва ли че те ще го направят. Ще изядат тези доналти. Да, все пак за какво са. Аз мисля този мишената, така да го кажем, мисля да го убия с снайпер. Че мога да го направя, но не знам как да го правя. Сигурно ще я трябва да ги убием по някакъв начин. Каква? Най-пет клиник, някаква такава клиника за животни. Две госпожо, как си? Haven't I seen you on Фак. Добре хора, върнахме се и взеха доналтите. Това? Ето там доналт, може наистина да го направим всъщност. Сам сега ще изчезна и ми видят лицето. Fresh donuts. How cool is that? Full disclosure, we're actually FBI. Те са FBI, окей. Наслади се на доналтите. Този човек беше много странен. Да, наистина, ама ти говореше на вратата. Няма си значение, чакай. Май е много гадно. Не, някой ти е отравил. Колко ще ти отравил? Сигурен хитен. Сега много бързо. FBI. Супер! Яко е това? Кръве, стига бе. След FBI агент. Ние можем и така го убием, бе, дай господа.
Академия куфара. О, мага, чак. Сега някой ни е взел куфара. Тук можем ли да отидем, госпожа? Пиклок, нали никой няма да види. Кой е това? Батъл... Чакай. А това отрова, супер. Но мога да отровя някой, с това сигурно питието му. Сега предполагам мога да влеза там. При Байвини. Каранте! Я. О, има ти басейн, бе. Тук, кой има тук? Какво правиш ти, бе? Не, това е отвратително. То трябва да го убия. То пише, че някаква дъщерята на Вини е имала рожден ден. Това сигурно стаята е. Извинявай много. Яко столче си. Winnie Freedom. Това е моята любима певица. Ти изчезвай. За да мога те килна. Поне Вини да умре, поне да знае, че никой... Чакай. Ние да не сложихме отровата в кащичките. Баси. Тук кой има? Вини! Я сам можем да го пием, бе. О, бе. И много бързо изчезваме. Го загора. Да, те е. Чакай. Значи аз трябва да взема нещо от тая? Какво мога да взема? Кой е това? Ликтър... О! Ние можем да запалим с това? Сериозно? Я. Много странно ме реши тези бикини. Я да си тишна за щастие. Супер. Не ме гледай, малкиче. Това е най-спокойният човек да им каза. Сега просто ми оста, за да се махна от тази тъпа къщичка. Тази мисия беше лесна. Това беше лесно. Бебе! Frank Morgan нещо. Ама хора, това беше доста
bis zur nächsten Woche. Hoffe ich. Ciao.